С какво мога да ви бъда полезен, госпожице? Би ли погледнал презервуар или резерватива там? Какво беше? Ще ви го погледна? Да, как няма да ви го погледна? Ей, си поликарат хората. Погледнам сега. Бре, хубава, пък гледай, резервуара нещо поизмил. Госпожице, вие с какво се занимавате? Аз ли? Какво се занимавам? Правя френска любов. Ага, значи го духаш, а? Не, вие нещо не ме разбрахте. Правя френска любов. Да, и аз това ти казвам, духаш го, нали? Не, моето момче. Следи сладките ми уснички. Правя френска любов. Че то каква е разликата? Няма никаква разлика, го? Не, моето момче. Слушай ме сега внимателно. Аз съм елитна проститутка и на вечер печеля по 5-600 $. Виждаш ли тази кола? Заработила съм за 1 месец. А ти колко изкарваш? Колко? 150-200 лева на месец докарам. Разбра ли сега? Аз правя любов, а ти го духаш. Че аз разбирам и от коли, че аз разбирам от хубав